Мафия 2, вие сте с втори епизод на Мафия 2, глава втора, Дом Сладък дом, 2 години по-късно, Empire Bay, февруари 8. Сега, може да пропуснем клипа, защото гледахме миналия път. Това го гледаме в миналия епизод, така че ще го пропуснем. Сега, докато не стигнем мястото, сега не знам какво ще говоря, защото ни чака път. They're saying this is the coldest winter on record. Paper saying it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together? 2 years? Надявам се втори епизод да ви е интересен. Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your romance funeral. Right before you shipped out. You remember. 5 minutes, we're already talking about my baby father. Can we change the subject, please? So tell me, what was it like over there anyway? I kept reading the paper. Извинете за прекъсването, но спряхме звука, защото оператора уточни, че не ме чувате. Съгласен съм. Макар и че в първи епизод играхме с звук, сега ще играем без звук. Така, сега ще идем в едно парче и докато не стигнем, аз млъквам. Не е по-интересно. И ето тук сме в барчето, защото се връщаме. Били на войници, както видяхте в първи епизод. Сега това е видео и аз просто така ще затворя устата. Първият клип се казва Мафия 2 в YouTube на Ани Стойчева. Просто напишете Ани Стойчева или напишете Мафия 2 Ани. И ще ви излязат много моите клипове. Не знам дали ще... Не много, само първия. Другите може да ги качваме на Велислава Стойчева. Другите, тези клипове, които тук сега ще снимаме, може да проверите в YouTube Мафия 2 Велислава Стойчева и ще ви излязат. Ако са ви интересни, аз се надявам на това. Приятно гледане. За уточнение, сега глава 2 ще я заснемем цялата. Пак повтарям, Мафия 2 Ани. Така може да напишете, за да видите първият клип. Другите Не мога да видя клиповете. другите клипове може да видите на Мафия 2 Велислава Стойчева. Сега ще прекъснем за малко. Извинете за прекъсването, дами и господа, но кака ми снима на име Вели, на 9 години, аз съм на 10 дни, обърках се, аз съм на 9 и тя снимаше клипи, такова, за това направихме. Трябваше да го проверим къде точно се намира този клип. Да. И за това работи с камери. И за това направихме кратко прекъсване, но сега можем да заснемем втори епизод на Мафия 2. Приятно гледане. Опа. Ето ни отново. Така. Сега в този блок живее нашата майка и ние отиваме да я пустим, защото сега се върнахме. Ето я. Това е нашата майка. Сега това е видео и аз ще си затворя устата. Намали малко. Даже не малко. Намали цялата. Ай, заболям ръката. Дами и господа, това е музика от... Ако се Ела да чудите, поемеш камерата. от Велислава Стойчева. Какво иска? Ръката му. Ева малко е. Седни. Иска да можеш ли да снимаш? Да, ма така се виждате и отстрани това масета. Дами и господа, сега малко ще се види и отстрани нещото. Но това не ви пречи. Не, защото вие все пак виждате Играта. телевизора и
чудите коя е тази младата, това е нашата сестра и знаете, казах ви, ще дойдохме да посетим нашата майка и сестра. Сега ще спим. Защото, знаете, всеки се уморява след дълъг път. И аз също. Даже като пътувахме на море, спах по колата. Ама само веднъж май. На следващия ден прочетохте, може би. Извинете, играта е на английски, защото аз играя на PlayStation. На PlayStation, знаете, всички игри са на английски, може би. Не знам, добре. Съжалявам, това видео нещо не ми се погоди. Много видеота и пак муквам. Макар и ми досажда, да трябва да муквам през 5 минути. Искам да ги качим. Минути вече снимаме. Вече снимаме. Да спирам ли? Не. Добре, ще го направим 10. Не можем да направим. Ама Стефи, ако няма много батерия. Аз по батерия памет. Вели, колко памет имаш? Не. Какво? На кое? На телефона. Доста. Защо ви памет? Как иска да спираме на 10-та минута? Не, защо? Колко ще имаме, като кажеш, извинете, дами и господа, каза, че ще минем цялата, знаете, глава, но това ще го сложим. С намериш ли по нещо? Сега Ето ще има сега. бой. И Сега реши да ми се пусне игра. да научите как да се бият, ако играете на PlayStation. Те ще се покажат контролери. Ето сега ще покажа контролерите. Това е за да го довършите, а това е за силни удари. Опа, това ме удра. Добре, сега започва истинската битка и оператора може да се отдръпне малко. Аз забравих да се пада. Този първият е много лесен. Може да се биете с който си искате, ама само внимавайте да не ви види полицията. Той всеки път. Ще види, видяхте ли как го изтече кръста през устата, както вика един мой приятел. На име Емил. Той също е играл обаче за компютър. Не е стигнал много далеч. Аз ще да сега отиваме към нашия приятел Гео, който се запознахме в началото на втория път. Не се запознахме, той е приятел от Лалма. С Select може да активирате картата. И ето тази точка ви показва къде трябва да отидете. L1, като сте без кола да спринтирате, оператора ни показва картата, извинете го, но ние сега в втория епизод искаме да ви покажем и контролите с L1, като има ето такова препятствие, например. Натискате го и вито се качва. Може да минете от тук или от там. Аз като идвам от тук. Просто не. Нали? Те трябва. Ама аз съм много